Здравейте, приятели! Все повече българи задействаха план Б, който е да си правят домашни трайни колбаси. Какво представлява този план Б? Много често има много така вайрал клипчета, как ще ли да слагат, да забраняват месото и да продават на хората, да ядат боболечки. И това е нещо в реда на шегата, но наистина в много вече от колбасите, освен че се продават резервите, купуват резерви от държавните запаси на някои западни държави, които са с изтекъл срок на годност, изключително стари и некачествени продукти внасят за колбаси. Много често оцветители се използват, примерно едно от видовете ета е за оцветяване с червен цвят, който се използват от боболечки. Така че това не е просто шега, а това си е реалност. И много българи удрят на контра, като решиха сами да си произвеждат домашно своите трайни колбаси. Какво обаче в същност дава това сам да си произведеш трайен колбас за своето семейство? Първо, ти контролираш какво точно слагаш като месо. Какво точно е месото, което ще използваш и какъв състав, какви подправки ще използваш, съответно ще слагаш или няма да слагаш някакви химически консерванти. Това е изключително важно, тъй като българите по традиция, традиционната за българите храна, примерно луканката, традиционната луканка, в нея нямат никакви химични елементи. Второто, което е традиционно, месото, което се използва от българите в продължение на, бих казал, дори на хилядолетия или със сигурност на стотици години, много стотици години, българите използват месо, което е от пасищни животни. Голямо значение има дали месото е от пасищни животни или животното е сложено като някакъв бройлер, на който му тъпчат само химия, някакви смески, някакви ГМО-та, или животното е свободно. Сега тук всеки може сам да разбере, че в природата няма нещо, което да е с... няма откъде да се появи нещо, което от нищото. В крайна сметка, когато едно животно пасе трева, всичките тези билки, които пасе на поляната, в гората, цялото разнообразие от тревна растителност, която човека няма как да тръгне и да опасе всичките видове билки на полето, той може да придоби едно разнообразие от стойностни хранителни вещества само единствено когато ползва пасищни животни. Така че разбирането за това дали животното е пасищно или не е пасищно отглеждано е нещо, което тепърва предстои. Все повече българи това нещо го осъзнали и все повече българи разбират каква е разликата между пасищно отглеждани животни и непасищно отглеждани животни. Вкусовите качества са съвсем различни, плюс това аромата. Това е все едно да сравняваш един домат, който е гледан на аквапонтика в някаква като водна лилия с някакви химии там сипвани по тръбата, или един домат, който е гледан домашно с пермакултура, или пък от биопроизводител, който е не просто биопроизводител, където има биодомати също са като химичните, пластмасови на вкус, а биодомат, който е в смисъла на биологичен, органичен, натурален, екологичен или такъв какъвто всъщност си го глежда някой в градинката собствената, без да използва някаква химия и без да го тъпче с амониеви селитри и всякакви пръскания, които всеки, който е пробвал да гледа домати, в крайна сметка има си ноу-хау как да гледаш
дадени зеленчуци по традиционен старинен начин. И разликата между един такъв домат и разликата между месо, приготвено по-домашно с традиционно пасечни животни, е същата като това да ядеш домат, който е отглеждан на тръби на системи. Така че това е изключително важно. Тук само последно няколко думи за суверенитета. Не всеки може да отглежда животни. Една голяма част от българите са в условия, в които не е възможно, нали, да отглеждат животни. Професията не им го позволява. Средствата, които те са натрупани като активи, не им позволяват да отглеждат животни, но това, което могат да направят за семейния си суверенитет мъжете в България, и голяма част от тях го правят, включително не само мъжете, но и много жени, е да съхранят суверенитета чрез домашно производство на храна, което те контролират, ако не самия процес на паша на животни, то поне източника, откъдето купуват месото, контролират самото производство, и по този начин може много силно да се съхрани суверенитет. Всъщност всеки мъж, който си произвежда за себе си, за семейството си, за домакинствата, които са под негов контрол и попечителство, той осигурява едно друго качество на живота, когато им осигурява месо, което е направено с любов към животните, екологично отглеждано, и това съответно няма как да не окаже влияние върху здравето на членовете на неговите домакинства, тъй като всичко е свързано. Няма смисъл сега ние тук в България да си правим самостоятелни проучвания дали като храниш животните с ГМО и стоят затворени на тъмно, не се мръдват краката и мускулите, не се движат, не виждат слънчева светлина, не се разхождат, не пасат билки, да можеш просто сам да разсъдиш, дори без научен експеримент, че това нещо няма как да произведе нещо качествено и да бъде полезно за тебе. Така че време е да си върнем суверенитета. Има много начини за това. Тези от вас, които се интересуват, нека да напишат също в коментарите тяхните методи за връщане на суверенитет, които са намерени.